трябва да изям зърнената си закуска преди да отида на училище. Много е вкусна. Добре, тук съм. Ще поседна да хапна. Малко ще отдъхна преди Дима да дойде. Какво? Сали? Ти още спиш ли? Мислех, че си готова да тръгваме на училище. Какво? Какво е станало с косата й? Много е шарена. Сали! Сали, събуди се! Сали, хайде! Какво? Сали, какво е станало с косата ти? Косата ми! О, не, Дима! Какво е станало с косата ми? Уау! Има толкова много цветове, но не можеш да ходиш на училище така. Хей, Сали, стой тук! Сега се връщам. Добре! Не мога да ходя на училище така. Първият учебен ден е! Сали, изглежда наистина страхотно, но не можеш да ходиш на училище така, нали? Затова взех ножиците. Ще отрежем. Ето! Благодаря ти, Дима! Няма защо, Сали. Отрязах само шарените кичури. Сега, Сали, отивай да се приготвиш много бързо. Скоро трябва да тръгваме за училище. О, не! Хайде, хайде, хайде! Готова съм! О, не! Какво ти се е случило? Чакайте! Какво е станало с косата ми? Сали, шарена е точно като твоята! О, не! Как се е случило? Сали, Сали! Трябва да направиш нещо за мен! Трябва да ги махна веднага! И след малко трябва да тръгваме за училище! О, не! Не се тревожи, Дима! Ще ги отрежа! И последно... О, да, да, хайде, Сали! Добре, готова си! Да, благодаря ти, Сали! О, не, време е да тръгваме за училище! О, не, да тръгваме! Каква е тази голяма бъркотия? Защо зърнените закуски са тук? Ах, тези момичета! Зърнените закуски са добри. Толкова добри! Само малко ще си отдъхна. Да вървим, Сали! Сали, виж, татко! Татко, събуди се! О, какво става? Виж косата си! Косата ми ли? Какво? Шарена коса! Как се е случило това? Не знаем! Хайде, Сали, да побързаме! Момичета! О, не! Имам боядисана коса! Момичета, какво става? О, ще хвана аз тези момичета! Къде избягаха тези момичета? Какво? Сали, няма го! Това беше толкова смешно! Да вървим, Сали! Опа, не ви видях, приятели! Чао, приятели! Надявам се това видео да ви е харесало! Сложете палец нагоре за него и се абонирайте! Чао, приятели! Да вървим, Сали!